Преди малко главният прокурор каза, че има 7 обвинения срещу вас и сте обявен за издирване. Главният прокурор го каза това. Току-що, да, господин Иван Гешев го каза, гледахме го на живо и как ще коментирате? Не знам да се обявен, никой не ми се обадил, това съм го заявил. Къде се обявен за издирване? Каза, че сте обявен за общо държавно издирване и за международно и че срещу вас са повдигнати 7 обвинения. 7 обвинения, за какво? Да, каза, сега по памет само ще ви кажа, защото буквално току-що преди минути той го каза. Изнудване, организиране на престъпна група, до тук само си спомням, защото много бързо ги изброи. Как ще коментирате? Чакате да ви се обадят ли? Не знам, ако съм обявен за издирване, за какво да ме издирва, как може да ми се обадя. А ще се върнете ли в България? Ако, нали... Аз съм в разположение, кой се обадят, че една да се няма с никой проблем. Добре. За какво издирването обявен, никой не май чушал да види. Добре, благодаря ви. Има си телефони. Да. Какво значи обявен за издирване? Окей, добре.